Въпрос от народния представител Волен Сидеров относно проектите и намерения за добив на шистов газ в България. Господин Сидеров, имате думата да развиете въпроса си. Аз не съм очаквал, господин министър-председател, че ще си признаете за ангажиментите, които сте поели към американския посланик, но това, което казахте тук, означава, че американските посланици лъжат. Значи, нека ясно да се чуе. Българският министър-председател каза, американските посланици в България са лъжци. Задаваме въпрос относно проектите и намерения за добив на шистов газ в България. Господин министър-председател, на 15 юни тази година министър Трайков информира, че Министерският съвет е решил да сключи договор с американската фирма Шеврон за проучване и добив на шистов газ. До този момент българското общество не е наясно до какъв етап е стигнало това намерение на правителството. В тази връзка моля да ми отговорите. Подписан ли е договор с Шеврон? Какви са характеристиките и клаузите на този договор и ще бъде ли оповестен пред широката публика в пълния си обем? Ако е подписан договор, какъв е етапът на неговото изпълнение? За отговор министър-председателят на Република България господин Бойко Борисов. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Сидеров, преди няколко месеца имах възможност да ви информирам, че дружеството Шеврон България е спечелило конкурс за проучване на шистов газ. Решението е взето на база предложената работна програма, която в обемно и финансово отношение надхвърля включената в конкурсните документи минимална програма за полеви геологопроучвателни дейности. При условията и по реда на Закона за подземните богатства е регламентирано, че се предоставят разрешения за търсене и проучване на нефт и природен газ, без да се прави разлика за това дали ще бъдат открити находища от конвенционален или неконвенционален тип. Това е така, защото методите, технологията и техническите средства, които се прилагат за търсене и проучване на всички видове находища на въглеводороди, са еднакви и могат да се определят като класически. Сеизмичните проучвания са необходими, за да се добие представа за геоложкия строеж в дълбочина, а сондажът, за да се извади ядка от определения за перспективен по геоложки съображения пласт. Едва когато извадената ядка бъде анализирана и изследвана в лабораторни условия, може да се говори за типа на находището на нефт или на природен газ, ако го има. В резултат на проучванията, които се предвиждат в Североизточна България, ще може да се установи дали има находища на газ – конвенционален, неконвенционален или от двата типа. Дори и доказаното им наличие обаче не определя дали добиването на газ е икономически изгодно или не. Това определя инвеститорът, който трябва да съобрази решението си с икономическите условия и с екологичното ни законодателство. Изявленията, че Шеврон възнамерява да добива шистов газ в България, могат да се тълкуват по подразбиране. Международната проучвателна практика показва, че когато една компания открие находища на нефт или природен газ, независимо от техния тип и има опита и икономическата изгода да ги добие, тя прави възможното да ги усвои максимално, да си възстанови направените проучвателни разходи. Фирмата Шеврон активно работи през последните години в Полша. Тя има интереси към Румъния и към България, свързани с геоложкия модел, изграден от фирмените експерти по отношение на разпространението на нефто-газогенериращите скали от типа шисти. Що се отнася до подписването на договор с Шеврон, такъв за сега не е подписан. Преговорите обаче текат. Мога да уверя вас и всички български граждани, че обсъжданите характеристики и клаузи са прецизни, икономически изгодни и изцяло в защита на националните интереси. Българската страна е включила задължение за прилагане на най-добрите международни практики и стриктно опазване на действащото екологично законодателство още преди пристъпване към изпълнение на каквито и да е полеви, геолого-геофизични, проучвателни дейности или сондажни работи. Нещо повече, министърът на околната среда Нона Караджова вече е отправила искане до Европейската комисия за прилагане на детайлна екологична оценка, която да се направи в допълнение на предвидените по българското законодателство процедури при проучване на шистов газ. Аз разбирам притесненията на българските граждани и споделям тяхната загриженост, да това ще съобразя всяко бъдещо решение с тяхната основателност. Сигурно ще има допълнителни. Реплика, господин Сидеров. Господин Борисов, не съм удовлетворен от отговора, тъй като той всъщност е бягство от отговор.
На 16 юни пред мен е за протокол за заседание на Министерския съвет. На 16 юни 2011 година вие сте взели решение да се издаде разрешение за търсене и проучване на компанията Шеврон. Между другото, една изключително скандална компания, която по света е съдена няколко пъти за нанасяне на огромни екологични щети. Държавата Еквадор осъди Шеврон за 8 милиарда долара. В момента в бразилската акватория има огромен разлив на нефт, именно при проучване на същата компания Шеврон. Може да се обадите на вашата приятелка Дилма Русев да ви съобщи какво в момента бедствие има край Бразилия, причинено от Шеврон, и какво дело ще заведе Бразилия срещу Шеврон. Това е една абсолютно съмнителна компания, на която вие сте дали разрешение вече да дупчи, и тя работи в златната българска добруджанска земя, се пробива. И за да ви кажа какво точно се използва, само 2-3 от веществата ще ви прочета. Етилен гликол се използва. Той се абсорбира лесно след дишване, поглъщане, причинява хемолиза, разрушаване на червените кръвни телца. Натриевия хидроксид е канцерогенен, метиловия алкохол е токсичен. Това са все вещества, които се използват при проучване. Именно за това ние внесохме тук в деловодството на Народното събрание мораториум, проект за решение да се направи мораториум върху проучванията и добив на шистов газ у нас. Защото това е изключително важно нещо. Методите, по които се добива този газ и се проучва, са разрушителни за водните системи на нашата най-плодородна земя, за която вие, господин премиер, казахте, че тя е нашето бъдеще, защото ще ни храни. Тази златна земя в момента вече се дупчи. Над 26 000 сонди сте разрешили на Шеврон да дупчат. Това е територия, обхващаща над 4000 квадратни километра. Повече от 1 милион човека са застрашени. Над 760 населени места са в тази област. Това е едно от най-гъсто населените и най-плодородните земи на България. Абсолютно престъпление дори да се допусне проучване на една сонда там, защото пораженията ще бъдат трайни и безвъзвратни. Те не се поправят с десетилетия, с столетия. Затова осъзнайте се, докато е време. Прекратете проучването на Шеврон. Изгонете тази компания от България, защото тя е дошла тук само за печалба и не я интересуват екологическите щети. Върнете, ако сте взели рушвете на Шеврон, и спазете българския национален интерес. Дуплика. Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа, господин Сидеров, никога не съм ви обиждал и ще ви моля такива думи като рушвет по моя адрес да не използвате, защото не е правилно. Какво сме имали предвид? Имали сме предвид, че диверсификацията на страната е изключително важно нещо. Имали сме предвид, ако следващите поколения знаят, че имат залежи на газ, това би било довело до няколко милиарда поне в икономиката в следващите десетилетия. Какво предложение имам към вас, за да не изпадаме в популизъм? Това сме имали предвид. Ако не го бяхме направили, всеки пък би ни обвинил, че поради незнайни причини не искаме да гарантираме на следващото поколение диверсификация и добив на газ. Защото да, вие четете за етилен гликол, но айде да застанем пред един автомобил отзад и нека да му замерят вредните газове. Това означава, по вашата логика, незабавно да спреме всеки един автомобил от движение. Всеки един, без електромобили. Кой в по-малко, кой в повече. Айде да отидем на един рудник, където тецовете горят въглищата. Да видим какви вредни емисии се отлагат. Но аз няма да влизам в каквито и да били експертни мисли по тази тема. И ви предлагам следното. Ако вие сте входирали такъв закон за мораториум, защото си спомняте, че по същия начин имаше обществено напрежение и ГЕРБ беше партията, която с гласовете на мнозинството беше приет мораториум върху генно модифицираните продукти. Помните го, нали? Ако българския парламент се занимае с тази тема и след един дебат в парламента бъде предложено такова нещо, аз ще говоря с депутатите от ГЕРБ да приеме такъв мораториум.
Но искам парламента да е взел това решение и да знаят следващите поколения, че в Полша, в Румъния, ако намерят, ако произвеждат, ако си стабилизират икономиките и диверсификацията, този парламент е взел обратното решение. Така че, както виждате, в тази посока парламента, вдигнат ли ръка всички партии, ние заставаме също на тях, на страна. Това удовлетворява ли?